Случайни гости. Йордан Йовков. Един от постовете на нашата застава се казваше Бяло море. Той на самия бряг малко здание, до него дъщена будка за часовоя и няколко акации скръвени от морския вятър. Чифлици и села наблизо няма, зад поста е безлюдно и пусто поле. От към юг е морето и сред него изполинския конус на Тасос. Близо до този пост имаше малък залив, който навътре в сушата се обръщаше на блато, обраснало с висока тръстика. По-рано, когато войниците отиваха да патрулират към устието на Карасо, трябваше да заобикалят много и тогава да излязат на морския бряг. А това им струваше и труд, и време. Сега те преминават залива с една лодка, която е собственост на поста и постоянно си стои, привързана до брега. Войниците я наричат годиницата или по-често и по-галена годиничката. И лодката и това странно име си имаха историята. Пограничната служба по морския бряг има добрите си страни. Тук почти липсват всякакви разправи с контрабандисти и дезертьори. И затова войниците, които патрулират покрай морето, нямат леката походка и пудното внимание на граничарите от планините. Там опасността може да се вие внезапно и на всяка крачка тук един поглед към морето и вече се вижда има ли нещо или няма. И войниците всякога си вървят спокойно и бавно, минават по самата черта, до която стига водата, защото там пясъкът е прибъхнен и по-лесно се върви. Малки вълни ритмично прошумяват наблизо и до самите нозе на войниците пяната се разтива върху пясъка като бяла дантела. Морето всякога хубаво, въздухът е пропит със соления дъх на риба. Кучетата, които придружават патрула, щом излязат от делтата на Карасо, като че започват да скърбят за дивеча и за горите. Не се отделят на страна и лениво хапатично вървят в самите стъпки на войниците. Но и те са свикнали с морето и за някоя кора хляб захвърлена далеч, сред вълните готови са да направят и най-студената баня. По-внимателни стават войниците, когато има буря. Случва се често тогава морето да изхвърли някоя лодка или дори кемия. Ако това не стане от някое далечно корабокрушение, вълните може да довлекат добра и скъпа плячка. Буря с кокосово масло или с маслини, някоя каса с лимони или с портокали. Това се случва много рядко. По-често развълнуваното море ще изхвърли гради, дъски, отломъци от мачти или пък само някоя матроска шапка. Не всичко може да влезе в работа, но всяка вещ може любопитно и дълго да се разглежда и философски да се побеседва за нея. Все пак маслените и портокалите не се забравят и вярата в щедростта на морето не се разколебава. Един ден духаше лодосът и морето силно се вълнуваше. Тъмни облаци се носеха по небето и заплуваха Тасос до подножието му. Гората около Карасо се огъваше под вятъра и шумеше. Но той шум оставаше болезнен и слаб, облаците вървяха към север бавно и без светкавици. Истинският хаос и страшният шум на бурята бяха в морето. То беше настръхнало и потъмняло, почти черно набраздено, с високи вълни, които се люлееха и огъваха в мощни гърчове. Гонеха се с някаква дива и ликуваща песен, шумяха и размятаха белите си гриви. Близо до брега морето ставаше разкалено жълто, вълните идеха една след друга и с глух рев се разбиваха на кипяща бяла пяна. Целият етал от гларуси се виеха край морето, но тия птиците и досадно красливи друг път сега бяха мълчаливи. Правеха големи усилия да се задържат на едно място във въздуха, но вятърът ги грабеше и разнасяше насам нататък, подобно на хартии и дрипи, подигнати от вихрушка. Морето беше страшно този ден и все пак далеч на мъглявия хоризонт се виждаше самотна кемия, безпомощна черупка, с която вълните си играеха. Платната бяха снети, мачтите силно се наклоняваха и от време на време се показваше над вълните то предната, то задната част на корпуса. Не беше лека от частта на тия моряци и сякаш морето се готвеше да ни направи жестокия си подарък. От всички постове войниците следяха тая гемия, дебнаха като ловци, които са поставили примка и чакат. Аз излязох по обиколка и сам вярвах, че непременно ще се случи нещо. Но минаха се няколко часа и гемията не само, че не се приближаваше към брега, дори успяваше да навлезе още навътре в морето. Такова упорно време на брегът спасява моряка, а откритото море. Продължих обиколката си, но все не можах да се примеря с мисълта, че такава голяма буря ще мине докута и без всяко събитие. Често спирах коня и отново гледах към гемията. Тя си оставаше на същото място и все така отчаяно, но твърдо се бореше с бурята. И дори ординарят, на който ме придружаваше, почна твърде непредпазливо да се шегува.
Господин подпоручик, говори той хитро се усмих. Не смай, няма да ядем масли, ще избяга той дявол. Наблизо към Бяло море срещнах патрула, който се връщаше към отсамния пост. Един от войниците беше Пантелей. Той беше добро и весело момче, но по една странна игра на мускулите и линиите на лицето си изглеждаше мрачен и сърдит, говореше троснато високо, като че се караше. Сега Пантелей стоеше пред мен още по-навъслен, уморен и замаян от вятъра. Има ли нещо към Бяло море, Пантелей? Благополучно, господин подпоручик, само една е афера. Не е слабостта му към тая дума, не го пресичам и не се усмихам. Там, господин подпоручик, там, в Бяло море. Още от зарана заловили двама души годиник и годиница. Вятърът граби думите на Панталея. Аз ги чувам някъде отстрани във въздуха. Всичко това ми се струва съвсем невероятно и чудно. Вярно, господин подпоручик, повтаря Панталея, годиник и годиница. Той едва по-близо и ми разказва цялата история. Тя била гъркиня от Асос, а годиникът говорил добре български и, както уверява, бил българи някъде от Кавалско. Бащата на момичето бил съгласен за годежа и те избягали с лодка, като мислили да излязат на скеля Кереметли оттам за Сара Шабан. Но бурата ги схвърлила от сам границата. Лодката извлекли неповредена и здрава на брега. Обързах към Бяло море и когато стигнах там, заварях войниците, както всякога, построени за среща. Но аз не дослушах до края рапорта на старши и влязох вътре в поста. Пред мен стояха те годиникът и годиницата. Съвсем не очаквах това, което виждах. Тя беше младо хубаво момиче, много хубаво дори. Имаше прости тъмносини дрехи и ярко-червена забрадка, което наполовина скриваше косите й, черни до синьо вече. И може би за това кръглото и лице изглеждаше по-бяло, очите черни, усмихнати и светли. Имаше нещо детско, покорно и добро в погледа на тия очи. Годеникът беше възрастен, близо 40 годишен човек. Казваше се Теодоси, рибар. Професията му личеше в цялата негова фигура. Висок, широкоплещ, силен и здрав, с типичните черти на расата си. Орлов нос, силно изгладен под брадник и тънки мустаци. Носеше кожени куртка, кожен каскет, килнат назад върху челото падаха къдрави черни коси. Хубавец този човек не беше. Един от тия хора, на които природата е дала голяма физическа сила, които добре разбират занаята си, работят много, пият много, често са необуздани и груби, но са забавни, оригинални и много смели. Жените лесно се обличат подир такива мъже. Нещо ново не научих от тях, освен това, което вече знаех от Пантелея. Показаха ми един вразоп, който бях успели да спасят от корабокрушението си. Вътре имаше дрехи, чаизът на момата, всичко измачкано и измокрено от морето. И докато годиницата срамежливо навеждаше очи и се червеше, рибарят беше спокоен, гледаше хитро, насмешливо и дори нахално. Той беше навикнал спокойно да посреща всеки удар на съдбата, какъвто и да беше. За престъпни намерения от тях не можеше и да си мисли, те бяха се озовали в наша територия по една нещастна случайност. Остави ги, като казах да ги държат свободно, повече като гости, отколкото като арестанти. И те и войниците не можаха да скрият радостното си облегчение, че работата взема той добър край, който са и очаквали. Всеки пограничен офицер е длъжен веднъж седмицата да пренощува в някой от постовете на заставата си. Ред ми беше да бъда в Бяло море и още отрано бях изпратил тук ординареца си. Вещите ми бяха донесени и стаята ми приготвена. На това чергарсо бях свикнал отдавна. При мен влиза ординарецът и още от вратата се усмихва. Аз знае какво иска да ми каже, но на тая интимна тема не ми се ще да приказам. Ей, Калине, какво ще ядем до вечера? Калин неочаквано се смущава, мънка нещо и не отговаря. Какво готвиш? Питам го. Аз не готвя сега, господин подпоручик. Такво с тя готви сега годиницата. От зяра на тя готвила на войниците, сега пак готви за тях и за нас. Аз огледах стаята, беше изметено и чисто. Стъклата на прозорците бяха изтрити. Вещите грижливо и хубаво наредени. Сега си спомних, че в помещението на войниците имаше много по-голяма чистота, отколкото всеки друг път. Надникнал бях и в кухнята, и там разтребено и чисто. На огнището бяха наредени няколко тенджери. Калин си досеща какво мисли. И тук тя разтреби, говори той. И оттатък много добро момиче, пък и приляга му. И Калин прибави строги, по-сериозен и наставнишки тон. Си, друго е, господин подпоручи, когато жена влезе в една къща, друго е. Той се отпуща до единието на другия си крак, някак свенливо се усмихва и в погледа му се чете въпросът. Няма ли да позволите да поприказваме по-надълго върху тая тема? Вратата в Андрето се отваря, нахлу вятър изведнъж, по-високо и по-ясно се чу ревът на морето.
Някой излезе навън, но бързо се повърна и не успя да затвори вратата. Погледнах през прозореца, това беше рибарят, подгонен от кучетата. Ханджар беше се спрял на прага и лаеше сърдито. Вятърът обръщаше ушите му, изправяше дълъгата му косина и от това той изглеждаше още по-наежен и страшен. От поста излезе годиницата и безстрашно тръгна навън. Исках да извикам на войниците, но видях, че кучето замлъкна и завъртя опашка. Момичето излезе, хвърли нещо и навръщане дори се реши да помилва този страшен звяр. Всичко това ме зачуди много. Ханджар бе свирепо и зло куче и мъчно се превърждаше към когото и да е. Калин също наблюдаваше тая сцена. И кучетата нищо не и думат, каза той. По-късно разказах тая случка на опълченица Адамов. Той беше възрастен човек, имаше голяма житейска опитност и аз обичах да слушам афоризмите му. Старият моряк ми отговори след доста дълга пауза и след като изпусна много дим от мулата си. Ще речеш нищо не, каза той. Древна работа, ама много нещо значи. Само децата и кучетата лесно познават добрия човек и скоро се сприятеляват с него. Така си е винаги. До вечерта ходих към устието на Карасу. Някакво особено любопитство ме влечеше към самото място, дето бяха излезли случайните ми гости. Намерих лодката извлечена далеч от брега и добре запазена. Взех си някои бележки, които щяха да ми трябват за дознанието. Връщах се късно. От черна и по тъмна нощ не можеше да бъде. Морето продължаваше бездната на мрака, морето беше още по-страховито. Улъхваше и влага и хлад. Святъра хвърчаха сидни капки и шибаха в лицето като съчми. Не можех да виждам нищо и покорно си оставах на коня. Дълго време умното животно криволеше по волята си в разни посоки, взираше се с наострени уши напред, често навеждаше глава и душеше, като че внимателно проверяваше почвата на стъпките си. Изведнъж конят се спря. Помислех, че някой дива свиня или чакал се изпречил на пътя ни, но из мрака съвсем наблизо се изправи нещо голямо и черно, после ясно се обрисуваха стени и покрив на здание. Познах навеса на Бяло море. Оставих ту кони, обадих се отдалеч на часовой и тръгнах към поста. И там сега пред мен блеснаха осветените прозорци на поста. Ярка светлина излизаше на шипови и падаше на двора, но вън от тия светли квадрати тъмнината ставаше още по-черна. Студена и ветровита нощ нищо тъй не е властни ни привлича, както светлия прозорец на някое човешко жилище. Приближих се и си погледнах навътре. Наистина, интересна сцена. И аз не знае какво би било очудването на онзи, който без да е предупреден би погледнал тука. 5-6 души войници, стегнати, запасени с паласките и ножовите си, с високи бели навои, той е хайдушки накид, който е гордост на всеки граничар. И между тях това малко момиче с черни коси и червена забрадка, още по-хубаво от ярката светлина на огъни. Наблизо в пирамида стояха пушките, на тях раниците. При първия знак всеки грабаше пушката си и вече беше готов да посрещне каквато и да била опасност. Това е нещо обикновено на границата и толкова по-странно изглеждаше присъствието на момичето. Колкото да рибаре, той е стар морски вълк, по своя опит знаеше вкуса на всяка служба, в която има опасност и вечен риск. Тая среда той се чувствуваше като у дома си. Някога той е бил боцман на търговски параход. Рибарът стоеше сега между войниците, като сред компания от млади моряци на борда и снисходително и добродушно усмихнат, облечено разказваше нещо. Всички бяха спрели очи на него и внимателно слушаха. Може би и не внимаваше само Калин. Той стоеше прав същински франт между всички с най-бели набои, с най-гъсти върви, с намокрена коса, гладко причесена на път. Такива разговори моят Калин не обичаше да отстъпва в първенството на когото иде, но сега той беше срещнал опасен и силен противник. Не исках да ги безпокоя, предпазливо влязох в стаята си. Шумът на бурята остана вън и разговорът ясно се чуваше. Седмата вълна, тя е страшна, говореше рибарят. Зададе ли се, пази се, седмата вълна, милост не знай. Каква седма вълна? Попита някой. Има ли седма вълна? Има. Да излезем утре на морето и ще видиш. Вълните идат всякога по седем. Изредят се и там морето малко по малко тихва. После други седем идат. Всякога и тъй. От първата до четвъртата са малки. Петата по-голяма, шестата още по-голяма, ама седмата иди като някой звяр. Внимавай, обръщай право към нея. Инак ще катурни лодката и хоп на дъното като камък. Гледай, обади се пак първият глас. Гледай какви работи. Ама вода ли в чаша да я гледам аз? Я, деца, продължи рибарят. Тежък ни е занаятът. Ама стига да приказваме за нещо по-весело. Дайте кабал, дайте по-скоро гайда. Няма. А кой е песнопоец? Никой?
Чакайте, извика той след къса пауза. Аз забравих, наистина, тя ще попее, тя може. Той заговори нещо неразбраното, нежното, заповеднишки. И строго говореше и годиницата, и в гласа имаше не толкова с решителен отказ, колкото стеснение и свенливост. Ще пее, обади се пак Рибар. Тя трябва да слуша. Ако ще бъдеш мъж, мъж бъди. Слушайте сега, момчета. Настъпи тишина. Чуха се глухите удари на вълните. Вятърът засвири в комини и в пукнатините на вратата, но все пак вътре стана много тихо. И тя запя. Звучен и приятен глас, треперлив и още нерешителен. Странна музика на чужда и непонятна реч. Настъпи пауза след първия куплет. Рибарът някак гордо и самодоволно преведе. Нашенска песен. Рибарът кърпи мрежите си, стяга лодката си, в морето ще ходи. А след втори куплет той преведе. Тя казва, жената казва, ще моля Бога мъглите да прати в планините, вятъра в горите, морето да е тихо. Но след това той престана да превежда и сам запя. Неговият ципкав, но приятен и силен бас се присъедини към бистрия глас на момичето. Закъсняваше на няколко такта и след това плавно и бързо го доколваше. Следеше го и се преплиташе с него. Нямаше нужда да се превежда тая проста рибарска песен. Вън бучеше морето, откриваше смисъл и песента беше за него, за това хубаво и страшно, и любимо, и проклето море. Върху поста налетя песен вихър на бурите. Стъклата на прозорците прозвънтяха, пропукаха вратите. Цялото здание се разлюля и разклати. И мисли други проечаха силни удари на вълните и близко, като че морето се плискаше под самите прозорци. Изведнъж гласът на момата трепна болезнено и замлъкна. Рибарът продължи още, но като почувствува, че остава сам, замлъкна и той. Той то, жена, нали? Ето ти и плаче. Че песенето и нека се казва каквото ще. Наистина, рибарско село у гробища няма. Таква с пословица има, но не се знае. Всеки с късметя си. И както по-рано той пак заговори нещото, нежното, сърдито и строго. Тъй не може, извика той. Друго, друго. Гледайте мене сега, момчета. Вижте какво нещо е арабски уюм. Той запя, но вместо някаква мелодия чуваха се само ни гърлисти и глухи звукове, чу се и тропотът на игра. Изведнъж гръмна висок и весел смях. Смееха се всички войници. Прозвънтя и сребристия смях на момичето. Аз повиках Калина. Стаята оттатък всичко утихна. Какво има? Попитах Калина, когато вече беше сложила вечерят. Пя ли годиницата? Пя, пя, ама и плак. Кой знае, в песента трябва да има нещо жално. Разплака се изведнъж. Ама той и такива смехори и прави такъв дявол, умряхме да се смеем. А тя? И тя се смее. Кой няма да се смее, такъв е смешен. Виждах, че Калина нетърпелив, услушва се често какво става оттатък и затова веднага след вечерята го освободих. Няколко пъти през нощта се събуждах от силния лай на кучетата. Пристигаше патрулът от съседния пост. Тежко утриха прикладите на пушките, прозвънтяваха ножовите, които войниците снемаха. Тук ли се още? Говореше високо изсепнато Панталей. А, ама че афера, шт! Обаждаше си други по-тихо Панталей. Те влизаха вътре, разговорът ставаше по-шумен. Не се минаваше много. Кучетата отново се разлайваха, патрулът си отиваше. Но шумът не преставаше, вън някой сечеше дърва, свънтяха тъники и плискаше се вода. Сутринта първото нещо, което видях, това бяха всевъзможни разноцветни дрехи, изпрани и простредни да съхнат. Разбрах от какво идеше шумът през цялата нощ. Годиницата изнасяше последните дрехи. Вярна си Калин, цял измокран, но все така кръшливо и гладко причесен. Рибарът се разхождаше пред поста. Господин капитан, обърна се той към мене, и като всеки моряк по-лесно му беше да ме нарича така. Ние поработихме тази нощ, имаше време за спане и за работа. Нека, нека се поизпират момчета. И аз съм бил войник, знае какво е да се перещи, мичък. Женската работа е друга. Бурята беше поутихнала. Морето още не можеше да се успокои, но вълните вече не бяха тъй големи. През разпокъсаните облаци далеч навътре падаше слънце и блещеше върху пяната на вълните. Сега целият конус на Тасо се виждаше и само хоризонталното, през средата като бял пояс обгръщаше го тясна ивица от мъгла. Зад поста полето се зеленееше измито и свежо. Прострените дрехи се развяваха над бялото здание като разноцветни флагове и постът имаше идиличния вид на тихо и спокойно жилище. След няколко часа до знанието беше направено, рибарите годиницата му трябваше да заминат за ротната застава, придружени от двама часови. Калин връщаше багажа и тръгна заедно с тях, но той се намери работа и до ротната застава и щеше да иде там.
Всички знаеха, че гостите ще си ходят, но пък това доде някак неочаквано. По пътеката, която криволеше из полето, все повече и повече се отдалечаваше малката група. Наоколо в зелените вълни на тревата подскачаше ханджар, както правеше това понякога в морето. Няколко пъти рибарите и момичето се обръщаха и тогава войниците махаха с корашките си от поста. Още малко и червената забрадка се скри зад гъстия хръстелак на смоквите. Някаква невидима ръка изведнъж взе всичката празнична радост на поста и на цялата околност. Всичко стана както по-рано, много познато, пусто, глухо и скучно. Минаха се няколко седмици. За рибария годиницата му нищо повече не се знаеше, както неизвестно оставаше за нас съдбата и на всички други заловени и изпратени в вътрешността. Но все пак станаха случки, свързани с това събитие. Ханджар, който беше отишъл заедно от гостите към ротната застава, се изгуби и повече не се завърна. Кали нещо залиня и настойчиво поиска да бъде сменен и изпратен на Бяло море. Там между другарите си, иначе с въздух, както сам казваше, щяло да му подобре. Аз се съгласих. Лодката беше докарана в залива до поста. Един ден забарих всички войници, събрани около нея. Не знам, те бяха намерили бяла боя, но бяха направили надпис. Той вещ фирмописец беше Калин. От едната страна на черния засмолен корпус на лодката се четеше Зой, а от другата – годиницата. Всички бяха си дръпнали на страна, за да си получи нужният ъгъл и разстояние, и с леко преведени глави радостно и мечтателно се любуваха на хубавите букви, като на някоя картина. Спомниха си и разказваха много подробности по тая случка. Калин не слушаше, беше отичал до лодката и поправяше някои букви. Съвсем неочаквано той ме запита. Господин подпоручик, колко километра има от брега до Тасос? Казах му точното разстояние. Колко е далеко, каза той. А като гледаш, ще речеш, близо е водата лъжи. Ханджар тъй се и загуби, продължаваха разговора си войниците. Може да отише с тях, твърди беше се спретили от годиницата. Не е голяма загуба, обади си тросното панталей. Нищо, че ханджар се изгуби, аз пък мислих, че и Калин ще пропадне. Войниците се засмяха, но Калин не обърна внимание, като че това не се отнасяше за него. Морето беше тихо и гладко, като застинало стекло и ослепително блещеше под слънцето. Само в подножието на Тасос то беше тъмно изпълнено с зеления мрак и масления блясък на застояла вода, защото там дълбоко се оглеждаха високите планини на острова. Калин гледаше нататък и тихо, като че за себе си повтори. Колко било далеко!